това, че успяхте да пробиете статуквото. Бих искал да ви зададем няколко въпроса. Каква е оценката ви за администрирането на съдилищата във Враца, окръжен, районен, административен и как ВСС се справя с проблемите? Сега не знам първо какво имате предвид под администриране. Когато в тези съдилища има проблеми, сте се обръщали към Висшия съдебен съвет за решаване и така нататък, как са ви оказвали съдействие, въобще така колаборация? Принципно аз мога да говоря за начин, по който се администрира само съда, в който работя. Просто причина, че би било неетично най-малкото и нямам право да се меся в работата на по-горните съдилища. Мога да кажа само как сме взаимодействали с тях, нищо друго. Това ми е въпросът, да, как? Да. Добре ли взаимодействате, върви ли работата? Защото знаете, в София има много големи проблеми в районен съд, особено претовареност и така нататък. Да, този да. Проблем при вас. Всякъде в страната районните съдилища явно са натоварени или поне тези, които са в областните центрове. Проблемът с натовареността действително е изключително сериозен. Мога да кажа, че компетентните органи, от които зависеше решаването на проблема с натовареността в нашия съд, не свършиха работата. Казвам го, защото не може при един от най-натоварените по статистика районни съдилища в страната, такъв съд да бъде оставен с наполовина зает щат. Тук първо искам да направя оговорката, че не е в компетентността на председателя на районния съд да предприеме каквито и да било стъпки за запълване на щата. Аз като административен ръководител не мога никога да командировам някой временно, за да работи при тази натовареност, нито мога да проведа конкурс, нито нищо. И единствено имам възможността да правя искания към председател на окръжен съд, към председател на апелативен и съответно на Върховен съд за командировани други съди. Получавали ли сте съдействие, когато сте отправили такива искания? За съжаление не ми беше решен проблема. В смисъл не получих необходимото съдействие. Защо? Каква може да е била причината да не го получите? Имате ли? Със сигурност не мога да кажа конкретните причини, но най-общо беше това, че не могат да намерят по-горните председатели решение откъде да вземат съдия, от кой съд, за да го преместят евентуално временно в нашия, да го командироват. Да, да го командироват. А вие по принцип тази практика на командироването одобрявате ли? Естествено, принципно да, но вече няколко пъти го казах, командироването е един чудесен способ за бързо и кратковременно решаване на проблемите с недоволството. Тоест това не може да е основен инструмент за разрешаване на проблемите? Естествено, командироването го има навсякъде по света, но при изключително ясни правила за командироване и за изключително кратко време. Не споделям идеята в закона, която дава право, дава възможност по-скоро. Командироването се извърши за период по-дълъг от 3 месеца. Ако не ме лъжи, видите ли, се съгласа, да, ако командирования се съгласява. То е ясно, че с тази възможност практически се осигурява преминаването на определени хора от по-неапетитни, да ги кажем, към по-атрактивни съдилища. Да, добре, вие се изразявате много меко. Значи аз исках директно да попитам, това може ли да бъде инструмент, за да бъде повлияно на един независим съдия? Разбира се, че може. Не само на един независим съдия, но и прокурори и следователи. Нормално е, когато, например, районен съд или районна прокуратура в един изключително малък град, който искате да си изберете малък град в страната, ако командировате съдия от него в Софийски районен съд, например, или Софийски градски, или Пловдивски, Варненски, Бургаски съдилища, какво очаквате? Значи, ако този човек знае, че утре може да бъде върнат обратно, а да кажем вече семейство е преместено и въобще каквито и да било други
има едно предложение. Естествено, един... той да бъде послушен. Да, има едно предложение, един ваш колега Софийски съдът, който също е номиниран за член от съдийската квота, за член на Висшия съдебен съвет, който сподели пред нашата камера в едно от нашите предавания, че се натъкнал един такъв модел в Германия, ако не ме лъжи паметта има. Създават се нещо като мобилни групи от съдии, обикновено са по-млади, несемейни, които са склонни да пътуват, за да могат да правят, за да може да се използва този инструмент, командироването, който по принцип има някакви, как да кажа, хубав момент, трябва да е при строги правила. Вие бихте ли подкрепили едно такова предложение? Така да бъде организирано командироването? Да, абсолютно да. На мнение съм, че винаги от толкова много хора, винаги има някой, който би се съгласил дори да отиде от районен съд София в районен съд Оряхово. Казвам Оряхово, не, никакъв случай не да подценявам хората, а защото е най-малкият съд, например, в нашия съдебен окръг. Където и натовареността е по-малка. Естествено, да естествено. Дори ако щете, аз съм виждала, знам за примери на изключително изявени специалисти лекари, за конкретен човек знам, който на времето от републикански консултант бе се върнал в родния си град Оряхово, точно защото смята, че на по-напреднала възраст, там ще намери спокойствие и един хубав начин на живота. Пък и ще донесе опита си там. Разбира се, защото това не се случи и с съдиите. Така че това е нормално да се случи. Винаги има хора, които биха искали да бъдат командировани. Стига да бъдат търсени такива хора, да има кой да ги потърси, а не да се посочват от административните ръководители, определено ти отиваш, защото да речем си ми приятел и аз искам да те издигна или понижа неправомерно. Но командироването, пак казвам, при закона е казал, когато един съд на товареността е много голяма, има отсъстваща магистрат по един или по една или друга причина и да кажем, конкурса се знае, че ще бъде след една година, а не може да се чака. Тогава естествено, че командироването е единственият начин да се помогне на този орган. Но тук е много важна ролята на административните ръководители и е много важно как Висшият съдебен съвет ще упражни контрол върху тези административни ръководители. Какво правят? Тоест, мотивирано ли е командироването? И след това съответно да проследи Висшият съдебен съвет, отпаднало ли вече нуждата. А не безкрайно просто да се удължава и така. Хващам се за последните ви думи за администрираното от страна Висшият съдебен съвет към административните ръководители и според вас трябва ли да има разлика в правилата, по които се провеждат конкурсите за повишаване и преместване на магистрати? Значи разлика в общите правила не трябва да има. Той самия закон си е казал в крайна сметка и ние сме длъжни да се съобразяваме с него, че и при повишаване, при преместване се минава през конкурс. Но може да не се отчитат някои специфични фактори и критерии, когато става въпрос за преместване. Пак давам пример. Ако да кажем, аз искам да се преместя от районен съд Враца в районен съд Мездра, с който вече дадохме пример. Това може да е по причина, че имам, да кажем, болни родители, които искам да гледам, искам да съм по-близо от тях. Може да е по причина, че личен мотив. Да, някакъв личен мотив. Хубаво е тези лични мотиви да бъдат взимани предвид. Хубаво е да бъдат взимани предвид, защото иначе как да се оцени кой е по-достойно да отиде в равен степен съд. То малко тук се появява един друг тук принцип. Тук възниква и въпроса за атестацията, която доста ваши колеги казват, че тя е така много обща, не се базира на някакви конкретни критерии, вие като бъдеш член евентуално на Висшия съдебен съвет, което искрено ви го желая. Дали ще бъдете достатъчно активна в тази посока за изчистване на тези правила за атестация, защото според повечето ваши колеги те са общо взето проформа и не дават реално, не измерват реално постижение. Да, така. Факт е, че това се случи. Въпреки, че критериите, които са в
разписани в атестационните формуляри, са много подробни. Дори като ги четете, ще кажете, леле, тази атестация, примерно, сигурно трябва да правим една година. Толкова са подробни и сложни критерията. Но всъщност... Факт е обаче, че се получи една безумна обновка. Първо, защото атестирането беше оставено изцяло в ръцете на помощните атестационни комисии, които са местни органи. Те са магистрати от съответния орган. Да кажем, ако се бъде атестиран съдия от районния съд, неговото атестиране се провежда от съдия от окръжния съд. От по-горната инстанция, да. Да, така. По една или друга причина, атестирането, което извършват тези помощни атестационни комисии, не се случва така, както го иска закона. Защо? Сега тук най-вече са личните съображения. Това ми беше под въпроса, който ще ви задам. Там хората се познават. Това може ли да бъде по някакъв начин да бъде избегнато, да го няма този личен мотив? Може да имат конфликт чисто човешки така, между двама хора? И това да бъде има... да повлияе на оценката? В момента се получава така, че съдии от един и същи съд са атестирани по коренно различен начин. Нали, говоря за съдии, ясно, че става въпрос за всички магистрати. Да. Казвам съдии, защото още не мога да се отърва така от... От питието ми на съдия. Да, от питието ми на съдия. Но факт е, че едни атестации се пишат наистина някъде в коридорите на крак, без да бъде извършено каквато и да било проверка, а факт е, че други съдии биват много задълбочено, щателно и целенасочено проучване. Смятате ли в тази връзка, че Висшият съдебен съвет задава този тон, по този начин да се случат нещата, правейки, да речем, инспектората към Висшият съдебен съвет, когато прави, давам ви конкретен пример с градски и с районен съд София, нали? Едната проверка тече месеци наред, другата протече за няколко дни буквално. Смятате ли, че Висшият съдебен съвет дава този тон така да се случват нещата? Може да се каже първо, защото той по същество абдикира от законовата си функция, той да извършва атестирането. И законът казва точно така, че те помощните атестационни комисии за това са кръстени помощни. Не за да вършат цялата работа по атестирането и по същество за да изземват правомощията на ВСС. Законът е предвидил, че самата комисия по атестирането към Висшия съдебен съвет, тя си е една от двете предвидени по закон постоянни комисии в съвета. Казват, те трябва да извършат атестирането. Висшият съдебен съвет трябва да осигури начин. Дори ако щете да командирова член на съвета, който наред с помощната атестационна, да по-скоро да контролира помощната атестационна место, да се запознае с атестираните кандидати. Ако щете да проведе събеседване с тях, нека ги чуят и ако те може да имат забележки към атестацията. И в смисъл атестацията на помощните атестационни. Така, и за да не ви измъчвам повече, последен въпрос. Той е свързан с дисциплинарната практика на Висшия съдебен съвет. Вие смятате ли, че трябва да бъде променена в посока на повече прозрачност и в смисъл такъв, когато един магистрат бива проверяван и е предложен за дисциплинарно наказание, той първо да получи възможност да направи обяснение и второ, ако той се съгласи, защото закона забранява, ако той даде изрично съгласие, да бъдат огласени резултатите от проверката, която му извършва. Това всичко в посока на повече прозрачност. Смятате ли, че би било хубаво? Разбира се, че така не е нормално. Дисциплинарната процедура по ЗСВ в основата си по нищо не следва да се различава от никоя друга дисциплинарна процедура, предвидена в който и да било закон. Включително и в кодекса на труда. То даже от естеството на думата е ясно, че дисциплинарна процедура, че трябва да се слушат и двете страни. Действително това не е наказателен процес. Но дисциплинарната процедура може би е единственото нещо, което максимално много се доближава по своя идеен замисъл до наказателния процес. Тоест, и доколкото закон е казал, че в дисциплинарната процедура трябва да се установи обективната истина.
как това ще стане без да бъде изслушана, засегната. Разбира се. Това не е ли някакъв вид нонсенс? Все пак, нали, извинете ме за жаргон, да, израз, ма и осъдения на смърт има последна дума, нали? Разбира се, че е така. Разбира се. Как не може да решиш дисциплинарната съдба на един човек, без дори да си го видял какво представлява? Това е ненормално. Определено. Аз се замислих, аз вчера присъствах на този дебат, организиран от Съюза на съдиите в България. На НДК там, в малкото НДК. Основна тема беше, една от основните теми беше натиска върху ВСС. Един от примерите, единственият пример, който беше даден с обаждане, хипотетично обаждане на министъра или на познат от съдебната система и така нататък, на висшестоящо. Какви са другите начини за натиск върху членовете на ВСС? Коментира ли с това нещо в съдебната система? Във вашата среда. Честно казвам, не се коментира. Вие не искате да го коментирате? Не се коментира от страх, от липса на информация или... Защо не опитам се? Какви да са другите средства за принуда? Не мога да си обясна в интерес на истината. Върху самите членове на висша степен съд. Честно казвам, съм се замислила аз. Никога, може би никога не съм разсъждавала позицията на това, че някой може да ме въздейства. Проблемно ви го казвам. Не съм се замислила наистина. А във вашата практика като съдия и като административен ръководител, имало ли някакви опити, независимо от какви страни, нали, за оказване на някакъв натиск, за взимане на едно или друго решение? Случвало ли ви се? Аз мога да ви уверя, че няма магистрат или въобще човек, вземаш някаква длъжност, от която зависят определени неща, който по дали като молба от приятел или познат, дали като дори на другата крайност, като директна заплаха, да не е бил молен или подлаган на някаква форма, дори най-безобидна, на натиск. Няма такъв човек. Аз съм убедена, че и вие, журналистите, и хората, работещи в неправителствени организации, не може никой да не се домогва. Поне опитвал. Да каже, да, точно така. Опитвал естествено. Да. И е това е за мен разковничество. Какъв е ваше? Не можеш да спреш хората да се опитват, но пък... Вашия механизъм, зависи... как се справяте с такива неща? Вие лично като... Изработили ли сте си механизъм, с който може да ги стопирате, да ги парирате тези неща? Може би... Аз със сигурност не съм единствения съдия специално в нашия съд, при който хората в най-общия смисъл на думата не си позволяват да... Тоест вие ясно сте дали знак, че дори няма нужда да се опитва, точно така ли? Точно така, да. Но в крайна сметка човек трябва да се държи и в голяма степен, как да кажа, дипломатично, но не в смисъл да създава заблуди за действията и реакциите си, но просто представете си, примерно, че ваш приятел съвсем без да се замисля за ефекта от неговата молба, ви отправи най- и казва, бе ти, нали, като работиш там, що не направиш еди какво си? Без да влага дори никаква умисъл в човека. Се, естествено, че вие към този човек не може да извадите чук и да го убиете, само защото си е позволил такова нещо. Но когато, но естествено, че когато в думите се усети преднамереност, усетиш, че човека на среща с ясното съзнание идва при теб, с ясното съзнание от последица, тогава би трябвало поведението на всеки да е такова, че първо категорично човек от среща да разбере, че ходатайство дума не желано и да не си позволява. Много ви благодаря, госпожо Дилкова. Бяхте изключително интересен събеседник. Желаем ви успех!